нарича Никола Кошеджийска и съм треньор в Национален спортен клуб от 7 години. Тренирам с деца и с възрастни, като главното ни направление е плуване за здраве. Най-важните умения, които децата придобиват, са увереност, упоритост и честност. Качествата, които искам моите деца да придобият по време на уроците, са да бъдат искрени, да бъдат толерантни един към друг и винаги да се стараят по време на урока. Целите, които поставям на всички плуващи при мен, без значение дали са деца или възрастни, е никога да не се отказват, колкото и да е трудна самата тренировка или упражнение. Извън басейна искам децата да бъдат добри хора, винаги да помагат и да оценяват и най-малките неща. Работата за мен е удоволствие и любимо време, прекарано с децата в басейна. Обичам да им помагам да научават нови неща и да се чувстват по-уверени в себе си.